Добро утро, българи! Вие сте с утрешния блок на телевизия Алфа. Аз съм Николай Михов. Уважаеми зрители, в днешното издание на Добро утро, българи, в минутите след 8 и 10 очакваме Николай Малинов, председател на Национално движение Русофили, и Георги Димов, историк. Тема на разговор в студиото ще бъде относно това, че бе открит реновирания паметник на руските войни, участвали в освободителната война в село Мрамор. Защо патриарх Кирил е разочарован от официалната риторика за освобождението в България от страна на официалната власт, както на изпълнителната, така и на президентската институция. Разбира се, няма как и да не повдигнем темата за руско-турската освободителна война от 1877-1878 година и, разбира се, една ретроспекция с българо-руските отношения в наши дни. Повече минутите след 8 и 10. В края на днешното издание на Добро утро, българи, в минутите след 8.40 студиото ще обсъдим актуалната политическа обстановка с гост Кристиян Димитров от Националната младежка организация на партия Атака. Драги зрители, пишете ни винаги на sutrin@alfatv.bg, както и винаги може да ни намерите на страницата ни във Facebook. Добро утро, българи! На 7 март православните християни почитат паметта на свети свещено-мъченици, пострадали в Херсон. На този ден църквата почита паметта на свещено-мъчениците Ефрем, Василий, Евгений, Елпидий, Агатодор, Етери и Капитон. Тяхната съдба е свързана с град Херсон, чието жители били все още езичници и юдеи, а християните подлагани на жестоки гонения и нечовешки изтезания. Това не попречило на светите мъже да отдадат всичките си сили и знания, за да проповядват Словото Христово. Заради непоколебимата вяра в Исус, светците били благословени с чудотворството да възкресяват мъртвите, да надмогват страданията, да се борят с природните стихии. Ръкоположени в различно време за епископи на Херсон, със своите поучения и проповеди, те карали неверниците да се отричат от идолите и да вярват в истинския Бог. Регионалната агенция по безопасност на храните в Добрич не знае дали в търговската мрежа са попаднали заразени яйца. 8 дни след като беше регистрирано огнище на птичи грип в ферма в община Генерал Тошев, съобщава БНР. Първите проби на птиците в животновъдната ферма край Генерал Тошево са взети на 26 февруари, а болестта е подвъртена 2 дни по-късно. Тогава е преустановено и изнасянето на яйца от обекта. Колко яйца обаче са попаднали в предните дни на търговската мрежа от агенцията по храните не могат да кажат, като за сега предполагат, че нямало големи количества на пазара. Според БНР, първите случаи на умрели птици във фермата са били много преди 26 февруари, но продажбата на яйца не е спирала до официалното установяване на заразата на 28 февруари. 131 са опасните язовири в страната. Това показват проверките на надзора на съоръженията. Язовирите в най-лошо състояние са в областите Враца, Благоевград, Хасково и Бургас. Заради снеготопенето най-критични са язовир Бързина в община Криводол, Камчия и Ясна поляна в Бургаско, както и Алешница във Варненско, който в момента прелива. Институциите уверяват, че няма опасност за хората от селищата край Алешница, чийто собственик е държавата. Проблемът на този язовир е, че има много висока подпочвена вода. Село Грозило обаче не са спокойни. Водата от язовира се влива в река Камчия, а тя минава през селото. Там се вливат и големите язовири Тича и Цонево. От началото на годината са направени на 500 проверки на язовири. Съставени са 151 акта. Най-често язовирите имат неизправен изпускател, преливник или язовирна стена. Руски военно-транспортен самолет с 39 души на борда се разбива в Сирия, съобщиха от Руското министерство на отбраната. Самолетът Ан-26 се разби по време на кацане в района на руската военна база край Латакия, Хмеймин. В самолета имало 33 пътници и 6 члена на екипаж. Всичките пасажери на борда са били руски военни. След падането на самолета никой от тях не е оцелял.
Според съобщението на Военното министерство на Русия, причината за трагедията вероятно е техническа неисправност. По-късно от военното ведомство уточниха, че не разполагат с данни по самолета да е бил откриван огън. Съобщението на Руското военно министерство също така се подчертава, че Министерството на отбраната ще окаже помощ на роднините и близките на загиналите в катастрофата на военно-транспортния самолет Ан-26 в Сирия. Президентът на Руската федерация Владимир Путин изрази съболезнования на роднините и близките на загиналите, а също на целия личен състав от Министерството на отбраната във връзка с загубата на техните колеги. Москва е уверена, че само международните експерти могат да правят изводи за наличието на химическо оръжие в Сирия, предаде агенция ТАСС. Пред журналисти пресекретарят на руския президент Дмитрий Песков заяви: смятаме, че единственото, което може да стане причина за каквато и да е, за каквито и да е обвинения, са заключение на Международната комисия, заключение на Международната работна група. Не е важно как точно ще се нарича, но това трябва да е резултат на безпристрастно разследване. Според Песков, в отсъствието на такова разследване всички обвинения не са нищо друго, освен инсинуации. Провокациите продължават, като предизвикат подобни инсинуации и неоснователни обвинения срещу сирийското държавно ръководство, изтъкна говорителят на Кремъл Дмитрий Песков. Той коментира, че след като Съветът на ООН по правата на човека разпореди на разследващите да проучат последната вълна от насилие в Сирия, Съветът по правата на човека на ООН осъди безразборното използване на тежки оръжия, въздушни удари срещу цивилни и предполагаемото използване на химически оръжия в източна Гута. В Сирия химическите оръжия бяха унищожени. Това беше потвърдено не само от руската страна, но и от Организацията за забрана химическите оръжия, настоя Песков. Сирийското правителство отрече да притежава химически оръжия и заяви, че използването им е неприемливо. Лидерът на Северна Корея Ким Чен Ун се е договорил с членовете на делегацията на Сеул за провеждане на среща на върха между двете държави на полуострова, предаде ТАСС. Севернокорейският лидер проведе първата по рода си среща с високопоставени представители на правителството на Южна Корея. Южнокорейската делегация, водена от ръководителя на службата за национална сигурност, пристигна в столицата на Северна Корея с надеждата да насърчи диалога между Пхеньян и Вашингтон. На срещата стана известно, че Северна Корея е готова на мораториум върху ядрените и ракетните си опити, ако Съединените американски щати се съгласят на преговори с изолираната държава. Кенеди Рее подчертава, че няма нужда от ядрени оръжия, в случай, че има гаранции за своята сигурност. Северът освен това обещал да не използва ядрени и конвенционални оръжия срещу Южна Корея, а двете страни се договориха за среща на лидерите си. Припомняме, че напрежението между Съединените американски щати и Северна Корея се изостри през последните месеци на ожесточена риторика на Доналд Тръмп и Ким Чен Ун. Същевременно се наблюдаваше затопляне на отношенията между Пхеньян и Сеул, които се явиха под един флаг на зимните олимпийски игри в Пьончанг. Премиерът на България Бойко Борисов и руският президент Владимир Путин проведоха телефонен разговор, в който размениха поздравления по повод на 140-та годишнина от освобождението на България от турско робство в резултат на руско-турската война през 1877-1878 година. Двамата обсъдиха енергийните проекти на територията на страната ни, а Борисов запозна Путин с развитието на темата за Западните Балкани, върху която акцентира българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Борисов и Путин са коментирали провеждането на среща между двамата по време на българското председателство. Българският премиер е представил идеята си за развитието на проекта АЕЦ Белене като общо балкански и посочи, че тя е срещнала подкрепата на колегите му от страните от Западните Балкани. Президентът Путин изрази готовност на страната му да се включи в обсъжданията при подновяването на работата по проекта. По време на разговора беше обсъдено развитието на газовия хъб Балкан и възможностите за директни доставки на газ за България при взаимоизгодни условия и пълни гаранции от страна на Европейската комисия. В тази връзка беше коментирано и изграждането на газопровода Турски поток, като руският президент посочи, че проектът в голямата си част е изпълнен, а Борисов информира, че се очаква на 1 юни да е готова интерконекторната връзка между България и Турция. Разгледан беше и варианта за изграждане на отклонение от газопровода Турски поток, което да достигне пряко до хъба.
Бойко Борисов и Владимир Путин подчертаха, че двустранният диалог се развива добре и се наблюдава напредък в отношението на редица сфери на икономиката, в търговията и туризма. Отчетено беше, че стокооборотът между България и Русия е нараснал с 24% през 2017 година, а туристите посетили страната ни са близо 560 000, което е с 1,3% повече от 2016 година. В разговор с журналиста Олга Груска, представителят на инициатива Народна дипломация на Германия, депутатът от регионалния парламент в Оснабрюк, Андреас Мауер, говори за състоянието на германската икономика, борбата за сваляне на антируските санкции, потока на мигрантите, Северен поток 2, както и по други актуални теми. Здравствуйте, господин Мауер. Рада вас приветствовать. Добрый день. Скажите, пожалуйста, каково состояние немецкой экономики на сегодняшний день? Что изменилось после ввода санкций против России? Ну, экономика в Германии надо рассматривать как двойную медаль. С одной стороны, все показатели выглядят неплохо в Германии, бизнес развивается. С другой стороны, конечно, надо посмотреть вопрос, какие это рабочие места. Проблема в Германии не сам факт рабочего места, а насколько хорошо это рабочее место оплачивается. И тут, я думаю, проблема. Даже в том регионе, где я живу, по последним статистикам у нас 3% безработицы. Это, с одной стороны, замечательный результат. Все, может быть, в Европе сказали бы прекрасно. Но надо посмотреть как раз на слой людей, которые зарабатывают минимальный заработок. Ну и даже меньше, чем минимальный заработок, который принадлежит по закону. И тут есть ситуация, конечно, правительство старается так, это умолчать и показывает только позитивные показатели. И многих-многих людей, которые теоретически тоже безработные, их как бы не вносят в статистику. В Германии есть такая поговорка: не доверяй ни одной статистике, или если ты ее сам подделал, тогда можешь ей доверять. Можно сказать, поэтому тут двойная медаль. С одной стороны, показатели выглядят неплохо, с другой стороны, конечно, все больше и больше населения Германии живет на пределе бедности или даже за пределом бедности. А борьба за отмену антироссийских санкций продолжается? Борьба продолжается. Бизнес, если первое время только крупный бизнес выступал за отмену санкций, теперь заметно и мелкий бизнес, сельское хозяйство. И предприниматели видят, что большой рынок, рынок России, все больше и больше уходят. Вы знаете, я бываю часто в России, я просто вижу, что в России не ждут, что пока в Европе отменят санкции, нормализуется ситуация. Они ищут новых партнеров, новых клиентов, и поэтому тут не спит Китай, тут не спят другие регионы. И поэтому в Германии много, достаточно много рабочих мест зависит в прямом виде тоже от экономики Российской Федерации. И особенно мы видим, что Восточная Германия страдает очень сильно. Мы знаем, что традиционально Восточная Германия имела хорошие контакты с Россией. И тут министры земель, как Тюринген, Берлин, Бранденбург, поднимают открыто вопросы, едут с делегациями в Россию и хотят потихоньку налаживать ситуацию. Скажите, пожалуйста, нужен ли Германии Северный поток 2? Актуальная тема. Как в стране воспринимается идея его реализации? Ну, мы видим, что идея реализации «Поток-2», он очень важный. Все в Германии понимают, что никто никогда на определенное время, в ближайшие, скажем, 10, 15, 20 лет, не сможет заменить российский газ. Всем это понятно. Конечно, в этом году у нас очень теплая зима пока, но факт тот, что мы косвенно нуждаемся в этом сырье. Я думаю, никто, ни одна серьезная организация, никто серьезно в это не верит. Поэтому тенденция идет туда, даже вопреки сильнейшего давления Соединенных Штатов Америки в Бундестаге, в немецких парламентах, а также в немецкой промышленности точно знают. И вопреки давлению Брюсселя и давлению Вашингтона, этот проект, я уверен, будет осуществлен. Хотя давление здесь все больше и больше наращивается
со стороны Запада, также Украина старается, Польша старается. Они просто видят, что тот потенциал, те деньги, которые получала Польша, которые получала Украина, которые получали государства как транзитные государства, они просто видят, что эти, ну, как говорится, эти деньги уплывают. И поэтому здесь давление очень большое, и оно, конечно, используется. Скажите, пожалуйста, а какие настроения немецкого населения по отношению политики Меркель на сегодняшний день? Мы знаем, что в прошлом, позапрошлом году были протесты, митинги. Ну и сейчас, на сегодняшний день, я не могу сказать, что прям такие серьезные идут протесты, есть демонстрации. С одной стороны, они даже немножко умалчиваются. Я приведу вам один пример. В тот день, когда в Москве вышли так называемые сторонники Навального, обратите внимание, 2000 человек вышли протестовать в миллионном городе. Я часто в Москве, вы знаете, 2000, это, можно сказать, по московским меркам ничего. Когда в Германии, в каком-нибудь восточном городе, где фирма Siemens, например, хочет закрыть большой завод, вышли более 15 тысяч человек, это, можно сказать, 20-30% населения, то про эту демонстрацию в Германии никто в средствах массовой информации не говорил. А про Москву, вы знаете, буквально весь день нам крутили здесь. Просто видно, насколько стараются и в Германии эти протесты умолчать. У Меркель есть большая проблема, что теоретически уже открыто где-то на площади, где-то открыто выступать, как это она делала 5-10 лет назад, теоретически это почти невозможно. Протесты очень большие, очень серьезные, и поэтому я думаю, это тоже, вот этот протест, он, можно сказать, поменялся в Германии. Мы знаем, немцы вообще люди осторожны, находятся дома, открыто не высказывают свое мнение. Этот процесс, он меняется как с левой, так и с правой стороны. И просто здесь в Германии очень быстро есть такие шуплады, как шуплады, по-моему, такая это в письменном столе, когда стол этот открываешь, есть такие, возможно, куда это сразу засовывают. Или ты правый, или ты левый, если ты что-то открыто сказал. И такими методами стараются людей как бы успокоить или, ну, закрыть им и рот, можно сказать даже. Понимаю. Господин Маурер, поток беженцев в Германию сократился? Ну, он, конечно, сильно сократился. Я помню, я сам коммунальный политик в регионе Оснабрюка, где у нас есть центральное место, где приезжают беженцы. И, конечно, то, что было в 2015 году, я сам был там неоднократно, и просто это была такая ситуация, ну, которой, я думаю, в Германии было только после войны по приему переселенцев. Люди правда не знали, что власти не знали, как реагировать, никто не знал, сколько приедет. Сейчас это, конечно, все идет так в рамках. С одной стороны, даже настроили очень много контейнеров, не квартир, а контейнеров. Вы знаете, это деньги, прием переселенцев, ну, кое-кто на этом зарабатывает и серьезно. А сам поток, конечно, он уменьшился, намного уменьшился, но сейчас стоят вопросы интеграции. И тут были очень многие политики, которые были слепые, которые говорили, ну, мы их интегрируем, они нам нужны на рабочем рынке. Я уже упомянул, у нас безработица 3%. И тут были такие люди, которые правда в это верили, что это приезжают все квалифицированные врачи, педагоги, что это буквально за какой-то маленький процесс все они будут внедрены в немецкое общество. И сейчас мы просто видим, и каждый политик, который открыто, я всегда говорю, с открытыми глазами идет по городу, идет по региону, просто должен или не может не заметить проблем, которые есть. Понимаю. Сейчас процитирую новое сообщение, буквально на днях вышло. В странах Евросоюза набирает популярность флешмоб «Sorry», запущенный в соцсетях 30 января жительницами Германии, Швеции, Дании и других стран Европы. Целью акции является покаяние европейских женщин перед беженцами за развратное поведение и одежду, которые вынудили мигрантов совершить сексуальное насилие над женщинами. Как это можно объяснить? Это такая высшая степень либерализма? Что это? Ну, вы знаете, это абсурд. Это полностью абсурд, и это полностью
люди, которые, вы знаете, я вообще сторонник свободы, сторонник возможностей, но когда эти возможности переходят в оскорбления, когда эти возможности переходят в преступления, когда люди себя больше не чувствуют комфортно, и когда власти просто предупреждают и говорят: в Германии нам вечером не выходите или избегайте тот или иной парк. Я буквально вчера в телевидении видел тоже репортаж с одного города, где просто мэр города говорит: ну, давайте не ходите в этот парк гулять. Вы знаете, это капитуляция перед всем тем, чего мы добивались в Европе, чего мы хотели. Поэтому я думаю, что если люди поймут, что здесь общество не дает серьезный опор, и, конечно, отпор я имею в виду в вопросе полиции, в вопросе судов, в вопросе реагирования на то или иное, то я думаю, тут у нас будет очень-очень тяжелое будущее. Мы просто должны точно заявить каждому, кто приезжает в Германию или в Европу, это полностью не играет роли, по каким фактам. Если они здесь живут, то надо приравниваться. Я не могу же это слово использовать, так называемые европейские ценности, потому что за этим словом скрывается что-то такое ужасное. Что такое европейские ценности? Если я куда-то приехал, я должен акцептировать ту жизнь, которая там находится. Я имею право использовать свою религию, я имею право дома молиться, разговаривать, но я должен жить в том обществе, в котором я приехал, и респектировать это общество. И поэтому, я думаю, тут мы должны, такой должен был быть ответ Европы, что да, мы помогаем, но мы никогда не позволим, чтобы свобода слова, наше религиозное настроение, наша культура и наш образ жизни, который мы сегодня, до сегодняшнего дня вели, он не должен ставиться под вопрос. И это должно быть всем-всем понятно. Если, вы знаете, мне всегда удивляют, когда от Германии, от Европы что-то требуют, но я не знаю, когда я приезжаю в Соединенные Штаты Америки, там стоишь перед пограничником как бандит. Можно сказать, они в каждом потенциальном туристе видят бандита, который обязан сказать, сколько дней, почему, как. И только малейшее какое-то отклонение от закона, даже превысить скорость в Соединенных Штатах Америки, может привести к тому, что вам придется покинуть страну. И как раз Соединенные Штаты Америки, мы смотрим, на прошлой неделе представляли модель большой Берлинской стены. Вы представляете, страна, которая нас учит, как нам жить, как нам обходиться, как нам реагировать, она строит 10-метровую Берлинскую стену, не то что по одному городу, через всю страну, и говорит, так мы хотим решать вопрос беженцев. И тут от Европы требуется, что мы не имеем, они должны иметь возможность реагировать. Я, вы знаете, уверен, что мы должны с этим вопросом обсуждать. И моя партия особенно, мы обсуждаем, и я персонально обсуждаю, мы должны решать проблемы, мы не сможем решить проблемы беженцев в Европе, это должно быть всем понятно. Сколько бы мы ни принимали, факт, мы должны найти причину, почему люди бегут со своих стран, почему люди рискуют своей жизнью, почему на этом делается большой бизнес, мы знаем, что на этом зарабатываются колоссальные деньги, и результат, открыто сказать, он очень прост результат. Кто разбомбил Ливию, кто разбомбил Ирак, кто разбомбил Афганистан, были наши немецкие, какие танки сейчас ездят по Сирии, нелегально, это немецкие танки, мы заработали на этом большие деньги, и теперь мы, может быть, через полгода будем удивляться, что как раз из Сирии, Турции, курды будут, конечно, сейчас поставить или бежать в Европу, бежать в Германию. И вы знаете, с одной стороны, они имеют на это даже право, так как с помощью нашего оружия, с помощью наших танков мы стараемся там навести или наши союзники. Эрдоган – это наш союзник, европейский союзник, член НАТО, понимаете? В Германии идут большие демонстрации по этому вопросу, но мы должны не удивляться, что от этого члена НАТО опять появится большая волна беженцев. И, конечно, она будет опять идти в Европу, и мы все знаем, что Европа у беженцев – это Германия, Дания, Франция, но ни в коем случае Литва
или Польша, или Венгрия. Никто в этих странах оставаться не хочет. И поэтому я думаю, что этот вопрос нам надо все больше и больше поднимать. Хватит бомбить, хватит инвестировать, продавать оружие нашим сотрудникам, нашим союзникам. Вы подумайте только, наш союзник Германии является Саудиарабия. Страна, где женщин кидают камнями, если они ездят на машине. Я думаю, сейчас месяц назад только разрешили им ездить. И они являются нашими сотрудниками, которые покупают наше оружие. Где гарантия, что это оружие скоро будет воспринято против свободных граждан, даже если в Арабии? Скажите, пожалуйста, а радикальные националистические настроения увеличились с тех пор, как начали мигранты заезжать на территорию Германии? Ну, конечно, конечно. Даже тот самый факт создания партии «Альтернатива для Германии», АФД, находится актуально в 14 парламентах. Вы подумайте, в 14 парламентах почти везде на третьем месте. В Бундестаге 92 депутата актуально. В парламенте третья сила в Германии, это было невозможно, поэтому ситуация в Германии настолько напряженная при создании коалиции, это тоже результат правых сил, правых и левых сил, этот факт, в Германии набирают и правые, и левые, выиграли, скажем, выборы, но правые, конечно, очень сильный результат, 13% с первого раза войти в Бундестаг. Это, конечно, исторический момент, и я думаю, что, вы знаете, конечно, там есть очень много настоящих правых людей, консервативных людей и всяких возможных идеологий. Но в этой партии много членов партии Меркель, которые были недовольны с политикой госпожи Меркель. И сейчас там в Бундестаге тяжело назвать человека, который с тобой сидел в одном кресле, который с тобой представлял партию силы, ну, партию Меркель, и теперь он сидит для АФД, его назвать нацистом. Я думаю, это очень тяжело, потому что так проблему не решить. И я думаю, что если дело пойдет так, то это не последний результат «Альтернативы для Германии». Я думаю, что почему у нас нету выборов, почему правительство боится новых выборов, потому что все опросы говорят, что при новых выборах партия «Альтернативы для Германии» по всей видимости наберет 3-4-5% больше, а это означает, что они будут сильнее, чем социальные демократы, или примерно на одном уровне, понимаете, такого еще не бывало. И стабилизируется партия левых, так как многие недовольны и политикой социал-демократов, Габриэля и Шульца. И тут, я сказал, где-то в моем интервью, я сказал, что для Меркель в новом парламенте будет очень тяжело, потому что сильная конкуренция или сильная оппозиция слева и сильная оппозиция справа будет правительству наносить очень серьезный политический удар. И «Альтернатива для Германии» демонстрирует это в парламенте уже по инициативе этой новой партии, над которой все смеялись. Можно сказать, были прерваны пару заседаний парламента, так как другие члены партии не были на собрании, и АФД имела большинство в парламенте. Вы представляете, третья сила, 92 депутата. Но если они все, скажем, регулярно ходят на все заседания, что нельзя сказать от других партий, то получается, они сейчас начинают воспитывать кое-кого, чтобы они приходили всегда в парламент на заседания. Спасибо вам большое за интересную беседу. Сутрешния блок на телевизия Алфа Добро утро Българи продължава с интервю с Александър Фетисов за проекта Самарско знаме и българо-руските отношения в наши дни. В руския град Самара се срещнахме с Александър Фетисов, вице-губернатор на Самарска област, партия Единна Русия. Той със свои съмишленици е подел проект, наречен Самарско знаме. Неговата цел е да популяризира славните страници на историята. Фетисов разказва как се е зародила идеята за проекта Самарско знаме. Ну, на самом деле, для меня, как для человека, который рос здесь, в Самаре,
а тогда это город назывался Куйбышевым, да, какое-то время назад, традиции дружбы с Болгарией были очень глубокие, да, и у нас есть, наверное, вы уже знаете, улица Старозагора, которая называется. Я в детстве ходил в кинотеатр, который называется «Шибко», да, и мы переписывались с ровесниками из Болгарии. Я до сих пор помню, как где-то чуть ли не в начальной школе приходила красивая открытка. На ней было много роз, да, была девочка из долины роз, и она начиналась «Милчи другачи», да, мне кажется, что так. И вот эти традиции были, дружбы в Самаре очень глубокие. И Куйбышев, а позже Самара, побратим с городом Старозагора. Есть и другие у нас побратимы, но, наверное, более таких искренних и глубоких связей, чем вот со Старозагорой, чем с жителями Болгарии, наверное, не было. Ну, этому есть множество причин, да, там мы православные, да, там есть, конечно, там славянская составляющая, несмотря на то, что, безусловно, Россия – это многонациональная страна, и Самара многонациональная страна, но и многое, конечно, есть в корнях, да, вот этой дружбы, которая зародилась в XIX веке, к историческим событиям, которых относится и появление Самарского знамени, там, совершенно уникального, да, явления на самом деле и чтимого, очень чтимого нами. Конечно, мы знали об истории Самарского знамени, но часто это для большинства жителей, в том числе и Самары, это было какими-то несколькими строками, да, в истории, да, красивой героической истории, в красивой дружбе, между, там, достойной дружбе, искренне между двумя народами. И в прошлом году наш замечательный писатель Солоницын написал книгу «Самарское знамя». Причем я эту книгу, мне попала в руки, да, он мне ее презентовал. И я ее прочитал, и, конечно, вот описывание там события меня зацепили как с исторической точки зрения, так и с точки зрения человеческих историй, которые соответствуют исторической правде, да, ну, естественно, может быть, с каким-то вымыслом художника, которые были там описаны. И я тут же эту книгу попросил еще несколько экземпляров и дал своим, значит, друзьям, своим товарищам, да, что я говорю, немедленно это прочитайте. Я говорю, это, там, да, это событие, да, это наша история, которой мы должны заниматься, да, и это очень важная нить, которая нас связывает и с Болгарией, потому что понятно, что со времен советско-болгарской дружбы прошло много времени. Эта дружба вытерпела и терпит еще множество испытаний там различных. И в том числе и от нас зависит, да, насколько мы вот не предадим вот память предков, которые очень многое делали для этой дружбы и делали не только языком и перформансом, а там своей жизнью и кровью, да, потому что, если говорить о Самаре, огромное количество добровольцев, людей, там, которые добровольно пошли, да, бросили, ведь там оставили семьи, оставили наш замечательный край, Волгу, и уехали в Болгарию защищать своих болгарских братьев, многие из них сложили голову. Вот в тех же эпизодах, связанных с защитой Шибки, было большое количество наших земель. Да, там в любом сражении, там столько там, знамя, да, это же Самарское, сколько раз из рук в руки переходило, а это был серьезный символ, да, чести, отваги, дружбы, братства. И, конечно, мы обратились к истокам этой истории, пригласили и Алексея Алексеевича Солоницына, ученых наших, историков, чтобы воссоздать там события, да, те, которые тогда были. Да, и нас очень интересовала и историческая правда, с одной стороны, а с другой стороны, и духовная составляющая этого события.
Мы, так как да, знамя хранится в Софии, в мемориале, у нас вы, наверное, видели уже в Алабино, в Иверском монастыре, да, тут знамя тоже занимает почетное место. Мы решили тоже, так как монахини Иверского монастыря вышивали, да, и все-таки это монашеские руки, да, соответствующие, там, да, с молитвами, с духовной составляющей, мы обратились к нашему владыке с просьбой вот, позволить нам вот такое действо уже с монахинями, с нашими современницами. И, слава Богу, Иверский монастырь действует. Это одно из красивейших мест Самары. Там он располагался и в XIX веке. И вот с настоятельностью матушки Иоанны, да, она тоже, там ей эта история очень понравилась. И монахини тоже приняли участие в изготовлении этого знамени. То есть оно там соответствовало, там, конечно, возможно, какие-то были применены более современные там, материалы, да, но в целом оно соответствовало тому знамени, которое было вот, произведено там, много лет назад на нашей Волжской земле. После этого у нас, так же, как и вот, наши предки, знамя было освящено, прошел чин освящения этого знамени. Единственное, что мы перед осуществлением крестного хода знамени уже, наверное, время вставило тоже какие-то свои новеллы. Да, и так получается, что это все было в майские дни, да, если вот перекладывать на календарь, да, который значит, был в XIX веке. Знамя прошло в составе геройского полка, бессмертного полка. Вот, и по площади Куйбышева, по нашей центральной площади. И вместе с этим знаменем шли десятки тысяч самарцев. Об этом, значит, говорилось и, значит, со стороны диктора. Были, да, были люди, которые в качестве зрителей присутствовали. И потом уже непосредственно с площади Куйбышева мы уже историческим путем пошли от Иверского монастыря до места, откуда знамя уезжало уже, а начало путь в Болгарию. С берега Волги, с пристани Самарской. Первоначально переехала в Сызрань. Также мы тоже сели вместе с уже там, освященным знаменем в лодку. Переплыли в Волгу, приплыли в Сызрань. Это наш тоже очень известный древний город Самарской губернии. Там тоже встречали нас жители Сызрани. И тоже прошли молебны. Большое количество молодежи узнало об истории, да, Самарского знамени, о дружбе между Россией и Болгарией. И после этого также мы отправились уже со знаменем в Москву. В Москве освящение знамени происходило в XIX веке в Чудовом монастыре на мощах святителя Алексия. Святитель Алексий – это особый человек, особый святой для Самары, потому что он является для нас покровителем Самары. И по преданию, когда-то святитель Алексий, когда проплывал по Волге, увидел место, да, где вот предстояло находиться Самаре, и сказал пророческие слова о том, что здесь граду быть там, богатому, цветущему, и никогда ни войной, ни приятелем там, не будет ни покорен, ни затронут. И вот в память об Алексии у нас есть и часовня на берегу, вот, значит, в центральной части города, прямо на берегу Волги. И так и Алексий являлся, он вообще святитель, важный в целом для России. Это фактически духовный отец и воспитатель другого нашего там, святого Дмитрия Донского. Там и фактически святитель Алексий был период, когда он фактически управлял там Россией. Но дело в том, что Чудового монастыря уже нет, потому что он находился на территории Кремля. Там в годы советской власти он был разрушен.
Но мощи святителя Алексия, почитаемого, значит, святого, находятся в Елоховском храме в Москве. Узнав об этом, мы заранее проговорили с настоятелем. Это оказался очень совершенно такой обаятельный, чудесный человек, настоящий такой служитель, да, бывший офицер тоже, да, бывших офицеров не бывает, который нашу тоже инициативу воспринял с очень высокой готовностью. И вот этот чин освящения уже на мощах святителя Алексея прошел. В нем принял участие вот сейчас руководитель нашей области Дмитрий Щазаров, тогда он был член Совета Федерации, но он тоже, значит, принимал участие. И я хочу сказать, что, наверное, вот не только у меня, но у всех присутствующих, а там была достаточно большая наша команда, вот в момент освящения действительно мы вот чувствовали благодать, да, и вот присутствие, да, с божественных сил, и вместе с тем осознавали ответственность за то действие, которое мы делаем. И вот мы, значит, освятили уже на мощах, и мы получили как раз, мне кажется, как раз, и это уже стало не просто, да, копией какой-то, да, да. Это стало уже символом, на самом деле, да, знаменем, которое не только было освящено, да, но в том числе оно было, и, если можно так, освящено и десятками тысяч жителей города Самары, да, когда вот оно проходило, и поэтому свою какую-то положительную энергию там, и доброе отношение к истории там, и к дружбе с Болгарией, она, там, безусловно, там, транслировалась, да, от людей. У нас было, да, что очень важно, что мы сразу же нашли большое понимание с болгарской стороной. Мы организовали телемост здесь, mm-hmm. в Самаре. Причем в нем принял участие мэр города Старозагора Живко Тодоров, да. Mm-hmm. Да, я вот так помню, потому что был Тодор Живков, да, а я его запомнил, да, да, потому что да. И, значит, и Киприан, да, и митрополит Киприан. С нашей стороны находился наш владыка Сергий, в общем, все наши, большое количество вот верующих, да, самарских. И был, я думаю, что было где-то там более 1000 человек на этом присутствовало, да, и был совместный молебен. И это было, конечно, незабываемо, это было поразительно, это было уникально, когда вот этот проводился совместный молебен и, да, со Старой Загорой, это еще так, там, достаточно там, укреплял. Но так как это символ воинский, да, мы посчитали, если это помогло воинам, да, боровшимся со злом. Да, а зло, оно одинаковое. Зло там не имеет, на самом деле, ни национальности, ни религии. Да, зло, оно есть зло. Да, и зло, оно было, как и в Болгарии, да, которую мы видим на картинах Верещагина, да, когда там отрезали там головы, там, не жалели ни детей, ни стариков. Такое же зло там и сегодня есть, где происходит. Да, и так же, как и вот много лет назад российский солдат пришел на помощь там болгарскому народу, сегодня наши воины выполняют там задачи там, в другом, да, регионе, да, но и мы посчитали важным вот этот символ, который стал символом не только российской истории, но и болгарской. Вот, я его, значит, со своим товарищем Александром Лашкиным, мы его отвезли в Сирию, на базу Хмеймим, угу. вот, где располагаются наши военнослужащие, разместили в храме святого Ильи, и уже у воинов сегодняшних, да, а российский солдат, он большую, там, он наследует славу, там, в том числе ведет род свой, и это, кстати, и в книге Солоницына прослеживается, вот, он проследил Алексей Алексеевич своего родственника, который вот был барабанщиком вот как раз, да. Да, в Болгарии. И вот эти параллели есть. Ну вот и теперь это тоже вот такой символ. Ну и для нас, конечно, это символ все равно, в первую очередь, это дружба нашей там с Болгарией.
Это нас очень многое на самом деле связывает. Да, и вот знамя самарское, да, мы очень гордимся, что самарское, что человек, который привез его в Алабин, тоже стал первым комендантом Софии. Это наш самарский тоже глава, то есть он руководил и Самарой, потом он помогал выстраивать, значит, какие-то там процессы управленческие в Софии. И это все очень-очень важно сохранять, потому что растерять историю это можно очень быстро, да, там, и стать, там, потерять свои корни, там, потерять настоящее тоже очень надо, можно очень быстро, и мы это видим там, с большой трагедией, как это иногда сейчас вот в истории происходит. А хранить, да, вот эту дружбу, да, и это, ведь дружить это тоже труд, да, вообще, это тоже, да, труд. И, ну, это благородный труд, да, и труд, от которого получаешь большое удовлетворение. И вот мы от того, что вот это действие все произвели, мы там, получили вот это удовлетворение, и более того, мы для себя приняли решение, что это у нас не стало одноразовым, да, как каким-то событием прошлого года. Теперь мы будем это делать ежегодно, и так же, как в 2017 году, в 2018 году у нас обязательно мы, там, самарское знамя, обязательно пройдет крестный ход, обязательно мы сделаем какое-то представление, там, когда оденем артистов и актеров как самодеятельных, так и профессиональных, военно-исторические клубы в одежду, значит, тех времен, да, у нас изучают эту историю в школах, то есть мы напечатали дополнительный тираж вот этой книги, да, и в каждой школе это есть, эта книга, и они изучали, и я думаю, что изучая это, обязательно, наверное, там по-другому посмотрели и на наших, да, там, болгарских братьев и сестер, да, потому что, может быть, кто-то больше заинтересовался, да, почитал книжку, полез куда-нибудь в интернет, да, посмотрел, что это там Болгария, какая история у нее, какие есть традиции, да, там, сказал, а поехали, мама, отдохнем, да, в Болгарию, там, не поедем куда-то еще, да. И это вот настоящее, что людей как раз и укрепляет в отношениях. Какви мероприятия се предвиждат по този проект в бъдеще? Я думаю, что после того, как знамя будет овеяно тоже уже славой ратных солдат сегодняшнего дня, мы это знамя вернем сюда, в Самару, и это уже будет там и духовной, и воинской там реликвии, на которой мы будем выстраивать тоже какое-то и патриотическое воспитание наших ребят, любви и к Отечеству, да, но и ответственности, там, искренней ответственности, там, не имперской какой-то, да, потому что, ну, зная историю, трудно упрекнуть, да, кого-то из там, генерала Скобелева там, или барабанщика, там, да, там, пехотинца, там, ополченца в каких-то там амбициях связанных. Это подавляющие там, практически все из тех людей, которые, а среди них было очень много простых людей. Конечно, у них они были движимы только там, кто-то романтикой, да, кто-то вот, чувством там, справедливости, да, там, кто-то какими-то, наверное, и там, духовными, там, православы защитить, да, там, братьев по вере. Вот, и для нас тоже это будет как-то вот этим именно символом, вокруг которого мы должны выстраивать вот, и там, работу, да, там, патриотическую, там, но и в том числе, наверное, вот, связи с Болгарией. След като прочетохте книгата, доколкото разбирам, идеята за проекта е била ваша. Я, у нас, да, коллективные, да, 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 да. Потом кто подключился? Ну, подключились, да, вот мои товарищи, да, друзья. Вот, там, Инна Анатольевна, конечно, сыграла очень большую роль вот, с точки зрения организации, выстраивания. Ведь нельзя вот такие вещи, да, они получаются тогда, когда их делаешь от души, да. Вот есть много различных, там, да, можно сделать
там, да, вот мероприятие. Да, я не люблю слово мероприятие. Да, я не знаю, как это вот на болгар, то же мероприятие сразу это казенщина, бюрократизм, да, это надо написать, отчитаться, там, получить там, да, и так далее. А когда ты делаешь событие какое-то, да, ты вкладываешь, и оно тогда и получается по-другому. Наверное, можно было и из Самарского знамени сделать, да, мероприятие, да, а получилось событие. И нам очень хочется, чтобы, конечно, вот это не, в 19 веке была не самарская история только, да, это была история там и болгарская, да, и я с очень большой гордостью всегда говорил о том, что это уникально, да, что символом, да, там, ну это же серьезно тоже у вас, это символ, и в этом, да, там, символ, за которым есть там и кровь, как русского ополченца, так там и болгарского, да, и когда мы там достигли очень серьезной победы, там, своей самоотверженностью, самопожертвованием величайшим, да, и народ Болгарии был освобожден. Да. Ведь важно, чтобы это не локальная история, да, да, не только Самара, да, но у нас там город Тольятти, да, там Тольятти возник там намного позже, там, вот в Сызрани, это была не только самарская история, это была, я имею в виду, города, это была там всей нашей губернии, да, то есть даже там в самых там отдаленных уголках губернии, в школах, это изучалось, об этом говорилось. И, наверное, ведь дети, когда что-то пропускают там, через голову, через сердце, наверное, они приходили домой, там, что-то рассказывали родителям, возможно, кто-то там из родителей какой-то интерес появлялся. Но очень важно было это не сделать, еще раз говорю, очень казенным, там, обязательным. Mm-hmm. Обязательно надо там сочинение написать, как там, про книгу, yeah, и так далее. Здесь очень тонко, здесь надо вот эти вещи, они там... Вот этого администрирования они не терпят. И мне кажется, у нас получилось. Може ли да се каже, че има голям интерес след като стартирахте проекта? Да, безусловно. Да, безусловно. Там, да. Есть. И мы увидели, что и всплеск этого интереса не только самарский, да, то есть эта история вышла за пределы Самары. Это уже там и в России, и в Москве начали, уже там наши центральные газеты начали публиковать там, да, и аргументы, и факты, и так далее. Там, ну, то есть много. Да. Има ли разлика в отношението към България, ако сравним мнението на младите и на по-възрастните? Я думаю, что, ну, говорить, что нет, наверное, это неправда, да, потому что, вот, я еще раз говорю, на мое поколение, там, это был город Куйбышев, он был закрытый, да, потому что это был, здесь была оборонка у нас, космос, авиация, и иностранцев не было, да, и фактически там единственное место, куда можно было поехать, вот я помню, значит, у меня мама ездила в Болгарию отдыхать, и, конечно, то есть Болгария, это там было совершенно особое отношение, то есть это были близкие, или у меня есть знакомые, да, когда браки, да, случались, там, что, там, даже один, обычно жена к мужу ездит, у нас есть знакомый, который, значит, женился, да, в Болгарии, уехал жить туда, то есть, и на тот момент, да, конечно, взаимоотношения, если даже оценивать там взаимоотношения там, в странах социалистических, да, я думаю, что я там секрет не открою, все-таки там с Болгарией на тот момент складывались наиболее такие тесные, да, там взаимоотношения, но я думаю, что во многом это определялось еще, конечно, и общими историко-культурными, да, какими-то корнями, то, что язык же тоже очень важный, там, да. Язык межнационального общения, и, наверное, та вот все-таки благодарность, которая там у болгар сохранилась, да, с 19 века, она, несмотря на то, что там в 20 веке там были разные там сложные там взаимоотношения, но они никогда, это Болгария тогда просто была заложником там больших там, да, государств, да, и да. Она тут, ей надо было тут
как-то вот, да, вот. А, но все равно теплое отношение, оно всегда сохранялось. И как и с этой, да, страны. Да, да, там и Алеша, а песни какие, да, там стоит там, да, над горою Алеша, в Болгарии русский солдат, да. И это, и, конечно, это формировалось, да. Сейчас мы живем там в другой стране, да, другой мир, и окна международных возможностей там для наших детей они другие, да, то есть там это не только Болгария, там, да, но у нас все-таки было там более все это было там концентрировано, да. Огурчики были только болгарские, да, там соленые, там, значит, томаты самые лучшие болгарские, перчики болгарские, да. Я помню прекрасно, как всегда мне мама с Болгарии привезла, и это всегда, когда видели, это привозилось только с Болгарии. Были такие тельняшки, значит, да, трикотажные, они очень были качественные, да, и я помню, мама сразу в Болгарии мне купила их несколько, чтобы, да, чтобы я там на несколько лет, и я там лет 5, там, вырастая, там, одевал новые, но вот такая возможность была. Поэтому не любить Болгарию, это было там просто невозможно, да. Мислите ли, че може да има такива общи събития, организирани от българска и руска страна? Да, я думаю, обязательно нужно, да. Делать, и да. Они смогут ли помочь для улучшения? Безусловно, улучшения ведь стран. Нет ничего лучше, да, народной дипломатии. Но опять, когда народная дипломатия, она не насаждается сверху, да, а когда вот порождаются вот такие искренние, да, проекты, которые есть. Это есть, и может быть что-то, да, какой-то там проект есть в Болгарии, да, и я там, когда читаю, конечно, там какие-то что-то происходит в Болгарии, да, и там разные есть там, да, там настроения, там это понятно, что там мир непростой, и там надо там выстраивать там и многовекторную, да, там сегодня. Но для меня, как человека, любящего Болгарию, да, и относящегося очень искренне, конечно, часто бывает так вот не очень комфортно. И очень важно нам все равно, как бы дальнейшая там не развивалась там история, да, все равно там мир развивается, он не может быть таким, какой он был в 19 веке, он не может быть там таким, который он там в 20 веке, да, будет там изменения и дальше. Но все равно очень важно это, вот эта ценность все равно отношений, которые прошли проверку времени, и очень непростую проверку, да, временем. Иначе это будет в том числе и предательство огромного количества наших предков, которые вот совместно отстаивали свободу Болгарии. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, както знаете, на 18 март в Русия ще се проведат президентски избори. По този повод на 19 февруари в конферентната зала на Руския културен информационен център в град София се проведе пресконференция, посветена на организацията и провеждането на изборите на територията на България. Повече в репортажа на Олга Гурска. На 19 февруари в конферентната зала на Руския културно-информационен център в София се проведе пресконференция, посветена на организацията и провеждането на президентските избори в Русия на територията на България, както и осигуряването на конституционните права на гражданите на Руската федерация, пребиваващи или временно пребиваващи в България, и участието им в избирането на президента на Русия. В пресконференцията участваха Алексей Анатольевич Ушаков, старши съветник в посолството на Руската федерация в България, началник на консулския отдел и първият секретар на Руското посолство у нас, ръководителят на представителството на Россътрудничество в България, Павел Владимирович Журавлев. Припомняме, че изборите за президент на Руската федерация ще се състоят на 18 март тази година. Избирателните секции в България ще бъдат отворени от 8 сутринта до 20 и 20 часа в градовете София, Варна, Русе и Пловдив. Също така от 3 до 17 март, в допълнение към гласуването на 18 март, със съгласуването на официалните органи на българските власти, ще се провежда изнесено предсрочно гласуване за отделни групи на избиратели в 20 български града. Прогласуват граждани смогат 18 марта в городах София, Пловдив, Русе и Варна.
в Софии, это в посольстве, в генеральных консульствах в России, в армии и в Пловдиве. Кроме того, нами организовано досрочное голосование групп избирателей, но в следующих городах это Банск, Благоевград, Бургас, Великотырново, Видин, Враца, Димитровград, Добрич, Дубница, Карлово, Несебр, Петрич, Плевен, Самоков, Силистра, Сливен, Старозагора, Тырговище, Хасково и Шумен. Полную информацию об адресах, времени и датах голосования можно посмотреть у нас на сайте и в информационных материалах, которые мы распространяем через русские клубы у нас в учреждениях. Скажите, пожалуйста, а граждане Российской Федерации, которые находятся временно на территории Болгарии, например, на 2 недели приехали в отпуск, у них будет возможность проголосовать? Проголосовать имеют право все граждане России, достигшие возраста 18 лет на день голосования и предоставившие действительный документ, удостоверяющий личность, обыкновенно это паспорт. Скажите, пожалуйста, после каждых президентских выборов в России возникают такие вопросы насчет легитимности этих выборов. Что вы скажете по этой теме? Могу сказать, что данные о том, как пройдут выборы на территории Болгарии, думаю, что в любой участковой избирательной комиссии, они будут размещены на сайте Центральной избирательной комиссии. И наблюдатели, представители СМИ могут получить копии итоговых протоколов участковых избирательной комиссии, сверить их данные с теми, которые размещены на сайте Центральной избирательной комиссии, и убедиться, что никаких махинаций в этом нет. Можно посмотреть и данные о результатах предыдущих выборов на сайте ЦИК, но у нас сомнений на этот счет нет. А в России? Я думаю, ситуация полностью такая же, потому что просто по месту нахождения участковой избирательной комиссии можно найти данные о результатах голосования на сайте ЦИК. Сейчас прошла пресс-конференция. Какие самые главные вопросы обсуждались на этой пресс-конференции? Самое главное – это перечень городов. На этих выборах мы еще увеличили число городов, где будет организовано выездное голосование, досрочное голосование для групп избирателей. Но это делается для удобства граждан, чтобы все могли реализовать свои избирательные права. Думаю, это положительно скажется и на явке. Все, кто захочет принять участие в выборах на территории Болгарии, у них будет такая возможность. Приглашаем всех на выборы. Уважаеми зрители на телевизия Алфа, преминаваме ли към следващата тема за днешното издание на Добро утро, българи. Откриха реновирания паметник на руските войни, участвали в освободителната война в село Мрамор. Кой е капитан Бораго? Патриарх Кирил си тръгна огорчен от официалната риторика за осуждението на България от нашата територия. Двуглав орел отбеляза победата в руско-турската освободителна война 1877-1878 година и не на последно място, разбира се, българо-руските отношения в днешни. По всички тези теми ще потърса отговор на своите въпроси в следващите минути. Студиото гости при мен са Николай Малинов, председател на Национално движение Русофили и доктор Георги Димов, доктор по история. Добро утро. Добро утро. Откриха реновирания паметник на руските войни, участвали в освободителната война в село Мрамор. Ние, колеги, имаме покритие от паметника, от откриването. Няколко думи за паметника, господин Малинов, към вас. Руските войски са влизали в София по няколко направления, няколко луча. 2013-та ние открихме паметник в село Требич, там откъдето са влезли основните войски. Капитан Бораго е бил ръководител на една драгунска част, която е била в разузнаване в този квартал тогава, в това село Мрамор. И мястото, където са посрещнати руските войски, е имало някога паметник. По инициатива и с основното участие на кмета на село Мрамор и с нашата подкрепа на Национално движение Русофили, на 4-ти в неделя открихме този паметник на това паметно място. И го отбелязахме, естествено, с наши хубави свидни гости от Русия. Беше заместник командващ на войската казашката. Това е 55 000 войска в Русия, която е
такова формирование. Беше на Калмъка главният атаман, който между другото прабаба му е детенце, което в кошница са го взели от тук от българите, останал да живее в Русия и той така се българее. Беше забавно, интересно, точно до Казана е паметника и те ходиха там, ги черпиха с ракия селените. Нали, получи се един хубав празник. Беше с нас и кандидата за президент на Русия Сергей Бабурин, който е тук по покана на Славянското дружество. Делегация от Самара, 5 човека. Калоян Паргов, председател. Един на Русия на кадрите. Да, Калоян Паргов беше председателя. Да. На БСП София. Бяха двама депутати от БСП също и представители от ГЕРБ. Това е кмета на Връбница, показват в момента. Тоест, събраха се така и от патриотичните сили беше Станилов от на общинския съветник от Атака. Тоест, цялата палитра политически сили в България и доста сериозно присъствие от Русия. Доктор Димов, към вас... А между другото, имаше репортаж и по Централната руска телевизия за откриването на паметника, така да... Имаме и по телевизия Алфа. Да. Доктор Димов, кой е капитан Александър Бораго? Еми, аз мисля, че Николай ще отговори по-добре, тъй като той беше на събитието и мисля, че той трябва така в общи линии да очертае неговия портрет. Аз му казах, той е просто един командващ на едно подразделение, което е било на разузнаване, защото минавайки Балкана, тази армия от някъде около 6500 руски войни заварват един, знаят, че в София има 25 000 турска армия. В този момент, когато капитан Бораго изследва тези територии да види дали има турски части, 4500 руски войника срещу 25 000 турци в неравно сражение побеждават турската армия и в общи линии към 10:30 сутринта вече София е превзета и към 12:30 през Враждебна Гурко влиза с основните части. Ето това са тези части от историята, която може би забравяме, доктор Димов, да спомена. Събравяме много неща. Вижте, в съвременното общество се наложиха много митологеми, подмени се в историческия процес, защото има една поговорка, че който контролира настоящето, много често може да контролира и миналото. А който контролира миналото, може да създаде бъдещето. Така че ние много променяме ефекта от руско-турската освободителна война. Само ще кажа няколко митологеми. Една от тях е свързана именно с образа на генерал Гур. Много хора не знаят кой освободил София. Сега на 4 март се събират хора да празнуват в София, но те не знаят реално кой е влязъл първи в София и кой е освободил столицата. Генерал Гурко беше издигнат като един образ, който едва ли не е извършил геноцид в Полша, а всъщност това е един човек, който подкрепя източното славянофилство, който стига ни много високи степени на признание в Русия. Той е генерал фелдмаршал, граф, а всъщност той е един от най-добрите генерали, които води военните действия в България. Друга митологема, която много често битува в съвремето, е примерно образ на самия Александър II. Александър II е много либерален владетел, а Александър III е малко по-консервативен. Човек, който подкрепя свободите в Русия, който има много атентати срещу него, но Александър II е изключително либерален владетел. Сега той се обявява едва ли не за деспот, за човек, който едва не е искал да пороби България и така нататък. Няма такова нещо. Друг аспект е самата руско-турска война. Аз набързо нахвърлям тези събития. Да. Друг аспект е руско-турската война. Вижте, тук има едно противоречие. Руско-турската освободителна война по принцип е 13-та поред война, която Русия води с Османската империя. Тя като цяло в руското общество е породен един порив. Той се преплита с две линии. Едната на славянофилството, на панславизма и то източното славянофилство, източния панславизъм. А другата линия е така наречената идея за Третия Рим. Тоест за православния император, който трябва да обедини славянския свят. Тоест за техните братя православни. А в картата на България, българската екзархия, ние имаме българи, които всъщност конфесионално са признати като етнос. И когато Русия освобождава България, тя освобождава една територия, която има един етнос. Тоест тя няма създадена държава. Тоест тук не е имало държава, която я освобождава, която работи със свои институции, със свои органи и така нататък. Тоест, Русия допринася с това, че създава тук именно такава държава. Тя помага след това. Затова това не е окупация, а това е помощ на българите. Именно Александър II е много демократичен владетел, тъй като той признава и нашата конституция. Той подпомага тази конституция. Тя е изключително демократична. Руснаците дават много жертви
И тук пак идва едно противоречие, което се появи в последните дни. Аз така съм възмутен от него, защото се говори за финландски, за полски части, които участват в войната. Първо, ако трябва да се говори за някакви войски, които участват, трябва да се говори за сръбски, черногорски, за румънски войски. Освен руските, които участват. Но те участват с корисни цели, защото те стават независими държави след това, получават териториални отстъпки и така нататък. От друга страна, Русия води тази война като една духовна война, като един духовен подвиг. И ние виждаме, че много хора от обществото, от руското общество, от руската аристокрация, от руската интелигенция, като Толстой, Пушкин и така нататък, тези родове участват тук и взимат дейно участие. Дори един наследник на, тези руски интелигенти води именно българското опълчение. Трето българско опълчение. Така че Русия не получава почти никакви придобивки от тази война. Тази война е важна за нея в чисто идеологически план, в чисто духовен план. И тук идва духовния елемент. Затова е руския. Противниците на това мнение казват, това са чисто имперски интереси. Да, но вижте, това е дебата, който се заражда в българските. Техните аргументи са несъстоятелни, защото нациите като цяло са доста по-късно явление. По това време имаме руска империя, в която самия руски владетел е наречен княз, наречен велик цар и велики император на Москва, Новгород, подчертавам, на Киев, не на Украина. И същевременно е наречен цар на Полша и княз на Финландия. Тоест, дали участват хора с немски происход, дали участват хора с френски происход. И в Османската империя участват хора с френски происход и с немски происход. Няма значение. Важна е идеята. Идеята от една страна е за Третия Рим, т.е. за православието, катехона, таксиса, идеята за екуменистичната власт и православния император. И от друга страна това е славянофилство, източно славянофилство. Така че тук тази война е повече идеологическа, тя е духовна война. Спасение на своите брати славяни. Така че тези спекулации са несъстоятелни, аргументи също са несъстоятелни. Господин Малинов, ето дебата продължава дори ден днешен, дори в момента стоят на добро утро българи. Аз бих казал последния начин. Дори в едно свое изказване при откриване на една наша изложба в българския парламент, когато споменах русите като наши освободители, само споменах, че русите тогава са великоруси, белоруси и малоруси. Защото Галичина и Валин тогава са към Австро-Унгарската империя. И тези територии са тези, които те, поляците и австро-унгарците, наричат украинци. Нали? Но, вижте, действително бих предложил да оставим спора на историците. Нека ние историците да го водим този спор. Има някои неоспорими факти, които искам да извада като акценти. Първо, Русия дойде и освободи България, след 2 години си тръгна и остави Академия на науките, флота, армия, работещи институции, конституция. Мога да дам примера, примерно по същото време се освобождава Куба. Гуантанамо още е американско. Значи, когато колегата говори за духовната война, това действително е една друга война. Да. Господин Малинов, обаче от цялата тази риторика и това, което се случи през последните дни, ето веднага даваме пример. Патриарх Кирил, огорчен от официалната риторика на освобождението в България и в президентската институция, и в изпълнителната власт. Нашето представителство преравнява ролята на финландци и ролята на руснаци във войната. И това дава отражение вече в политиката. Вижте, в Руската империя има над 300 народности в този етап. Аз тръгнах да разшифровам някои от нещата. Може да си представите един духовен водач на едно такова огромно паство православно, най-голямото в света, когато се качи на шипка и види десетките хиляди българи и любовта на българите към освободителката и направи справка със своите историци. И така неговото естествено, как да ви кажа, възмущение от тази интерпретация на историята, която се появи последните десетилетия, естествено, че ще предизвика неговото възмущение. Аз казвам моята интерпретация като историк. Тя е различна от тази, която признава вътре. Финландският полк е бил разквартирован в Ленинград. Украинците, ви казвам, тогава изобщо не са тези, които ги наричат украинци, не са там. Така че от гледна точка на историческата обективност и интерпретацията, която аз бих използвал, категорично съм на позицията на патриарха. Но това е моето мнение. Да, да. Аз не искам да го налагам. Нека историците да спорят по тези интерпретации. Съгласен ли си? Да, абсолютно. И в край на краищата аз съм съгласен с интерпретацията на патриарха, пак казвам. Да. И тя за мен е правилният исторически прочит. Но нека другите колеги, които имат друг исторически прочит и пишат словата на нашите политици, ми да седнем да поспориме.
Това е нашето послание към Руската федерация. Какво послание отправяме ние в съвременната политика предвид историческите събития, доктор Димов? Вижте, нашето послание ние ясно го изразихме по време на кръглата маса. Не случайно и моят доклад се беше заглавен историческото значение на Санстефанския договор. Да, по време на кръглата маса. Историческо значение е огромно на тази война и на акта на освобождението, най-вече на Санстефанския мирен договор. Защото това е началото на българската държавност, на третата българска държава. Без тази дата нямаше да има нито 6 септември, нито 22, когато искахме да обявяваме за национални празници. Още повече, национален празник 3 март бе обявен през 90-те години. Т.е. във вихъра на демокрацията, във вихъра на либерализма. Защо? Защото тогава Русия не представляваше заплаха. Сега тръгват петиции за отмяна на 3 март. Защото Русия представлява заплаха. Може ли да кажа един много силен аргумент, според мен, в подкрепа на това, което казва господин Димов? Значи, ние имаме най-силната армия във войната в Първата световна война и в другите две балкански войни. По какъв начин отстояваме своите територии, с колко жертви и с колко войни? И когато някой ми казва, че ние щяхме по един естествен начин да се освободим от Османската империя, ако не бяха дошли русите, това е такава грозна фалшификация на историята, която няма нищо общо с реалиите. Плановете на Сърбия са нейната граница да е до Тунджа. Разбирате ли, и за тези десетилетия, които идва Първата световна война, когато възникват вече Етиопия, когато възниква Сирия, когато възниква Египет, вследствие на тази наша война, руско-турско-освободителна, 13-та на брой, тези неща трябва да се отчитат, защото тези народи, Сърбия, говоря, Гърция и Румъния, биха развили още по-добре отношенията си с великите сили и българска държава, според мен, ако гадаеме, изобщо не би съществувала. И в подкрепа на господин Малинов искам да кажа да изтъкна два аргумента. Единият е, че той много правилно интерпретира събитията, тъй като по това време има така начената мегали идея, т.е. доктрината на Велика Гърция и така начената Велика Сърбия. Тези доктрини включват точно българските земи. От друга страна обаче, аз мисля, че не би стигнало до този сценарий. Защо? Защото Османската империя е трябвало още малко време, за да претопи, за да попречи на създаването на българския национален етнос, т.е. на българската нация. Знаем, че нашите герои, които извадихме, така се каже, от блатото на историята, като Левски, като Ботев, са били преследвани, убивани, унищожавани така от Османската империя. От друга страна, аз си мисля, че нашите ще ни последва един геноцид, подобен на арменския геноцид. Арменската история трябва да ни служи много добре за пример. Какво случва с арменците? Тях няма кой да ги освободи, знаете какво става с тях. Друг аспект е, че 3 март е много важна дата, защото без тази дата, аз отново подчертавам, нямаше да има всички последващи събития. Така че това изключва абсолютно всички аргументи нататък, защото тя се премахне. От друга страна, беше много грозен факта, че се извадиха други случайни дати, за да се омаловажи тази дата. Това беше най-грозното от всичко. Сега няма да цитирам Брест-Литовския мирен договор, имаше и други дати на 3 март, можеха да се вземат и те, но въпросът е, че те са нещо много малко незначително и нямат исторически последствия като 3 март. 3 март обединява нашата нация, в момента върви процес на денационализация и ние трябва много ревниво да пазим тази дата, защото тя обединява българския народ. Това, което става на Шипка, ние виждаме много добре какъв резултат дава, как хората развяват българския флаг, защото нацията се гради на флага, на паметта на историята, на езика, на духовността. Така че нито могат да ни отнемат езикът, нито могат да ни отнемат вярата, нито могат да отнемат историята. Нито кирилицата. Точно. Бих добавил. Двуглав орел отбеляза победата в руско-турската освободителна война от 77-78 година. Провела се кръгла маса, доколкото разбирам. Господин Малинов, бихте ни разказали повече. Какво беше изречено на тази кръгла маса? Кои са изводите, които може да извадим? Вижте, в акцентите на национално движение русофили, един от главните акценти е мероприятията, които се провеждат в Русия. Предния път, когато бях при вас, преди няколко месеца, говорихме за мероприятието, което проведохме в град Орел по случай освобождението на Плевен. Сега направихме тази кръгла маса заедно с Двуглав Орел, на която присъстваха много видни личности, VIP личности и от Външно министерство, депутати, ръководители на комисии в Думата и в Горната камера, представители администрация на президента, да не ги изреждам, командващия казашката войска и много други да не ги изреждам. Идеята беше на руската общественост, българския посланник Бойко Койцов, на руската общественост да напомниме, да припомниме какво е това на освобождението на България, че това е бил
пътя, южния път на славяните, по който се създавала и градила държавността не само на България. В резултат на тази руско-турска война свобода получават Гърция, Румъния, Сърбия, национално-освободителните движения, както преди малко споменах, от Етиопия, Еритрея, през Египет до Сирия, довеждат до един успешен край. Други неща, които трябва да напомним, Георгиевската лентичка е създадена на 11 април с указ на императора, тъй като имало много подразделения и личности, получили четирите георгиевски кръста. Има много аспекти на тази война, които е ценно и полезно да бъдат напомнени не само на българската, а и на руската общественост. Това беше идеята, това е квинтесенцията. В делегацията бяхме 4-5 човека. Дарина Григорова беше от университета, Георги Димов беше, аз бях. Имаше и други учени, които се изказаха и от руски, и от българска страна. То есть направихме една кръгла маса и изведохме акценти и показахме забравени части от историята, особено в руското общество. Искам само да направя една подсказка, че края на март ние с изложбата, която бяхме в българския парламент и по българските общини, ще гостуваме и в руския парламент. На 26 март планираме да открием тази изложба там. Така че ние в цялата си работа, Национално движение Русофили, много така сериозно подчертаваме мероприятията, които трябва да се провеждат в самата Русия, да напомнят за нас, за българите. Доктор Димов, вие произнесохте доклад, споменахте преди секунди. Да, точно. За какво беше вашия доклад? Какво казахте именно на руското общество, за което до сега господин Малинов говори? Докладът ми бе с ясното заглавие, историческото значение на Сан-Стефанския мирен договор. Озаглавен по този начин, той включваше няколко аспекта. Един от тях, най-вече, е защо тази война е проведена. Mm-hmm. Тази война, знаем, че първо не е желана от руската общественост, но за сметка на това, т.е. от руската власт по-скоро, но за сметка на това широки маси сред населението, сред интелигенцията, дори сред военните, като генерал фелдмаршал Милютин, който е военен министър по това време, всъщност потиква царя да поведе тази война. Те, всъщност Русия по това време има горчиви опит от Кримската война, от 50-те години и едва много трудно се решава да поеме тези военни действия, които косат много усилия, средства и така нататък. Войната е успешна. Знаем, че тя довежда до Сан-Стефанския мирен договор и именно този договор има друг аспект, че той от една страна олицетворява духовната сила, т.е. това, което говорихме за панславизма, за православието, за освобождаването на България, т.е. това дава началото на третата българска държава и нашата националност. От друга страна всичко това, което преплитането на религията, преплитането на конфесионалното значение, преплитането на общественото значение, след офицерство и така нататък, може да се види във Верещагин в картината Панахида. Тя много добре олицетворява това нещо. Жертвата. Тези жертви бяха много често принизявани. Това е много грозно. Така се унижават и българските жертви, защото те са също големи. От друга страна, Русия спомогна много за създаването на българската държава. И то създаде нам доста либерална и демократична държава. Така че пак подчертавам, ние не трябва да принизяваме този акт, защото той дава началото на нашата история. А когато нещо дава началото на историята, е много важно, защото това е документиране на началото на този исторически процес. Господин Малинов, в България Русия 140 години по-късно след войната, след провеждането на тази кръгла маса, ако може да дадем оценка на взаимоотношенията и на ролята на както първо на организациите като Национално движение Русофили, така разбира се, няма как и да не повдигна въпроса за политиците у нас. Значи, вижте, категорично мога да кажа, че нашите патриарси, българският патриарх Неофит и руският патриарх Кирил, дадоха един блестящ пример на всички политици в Русия и в България какво трябва да се случва. И по какъв начин трябва да се развиват отношенията. Така както когато ние падаме под турско робство и нашите духовници, особено Киприан, става като митрополит Киевски, Московски, Литовски, всея Руси, събира тези трошички на руската духовност и изгражда основите на бъдещата руска държава, така смятам, че и в момента нашите духовни водачи дават, така проправят пътя, нали, как да ви кажа, затоплянето на нашите отношения, тъй като на държавно ниво има определена пауза, бих се изразил по-дипломатично.
в нашите отношения. И аз съм убеден, последвалото телефонно обаждане на Бойко Борисов към Путин или на Путин към Бойко Борисов, така и не разбрах кой на кого се обадил, но става дума, че тази кръгла годишнина послужи да бъде един тласък за развитие на всичките други аспекти на нашите отношения. И културните предстоят дни на култури в Русия наши. И между кметовете София и Москва ще се обменят с делегации тази година. И на ниво президент очакваме срещи президента Радев с президента Путин. Очаква се, обяви се, че най-вероятно ще се стигне до подписване на така очаквания Хъб и Белене. Да, всички тези проекти, които... При възможна визита на Путин. Да. Така че аз мисля, че това е оценката, която бих дал. Винаги духовните и културните връзки са предхождали това, което се случва в държавно-политическия, икономическия аспект на взаимоотношенията. Ние сме в културното поле на взаимоотношенията, образно казано, в душевната част на отношенията. И мисля, че в тази част отношенията са в блестящо състояние. Тоест имаме затопляне на отношенията и това... Ние имаме много мостове, по които можем да минеме. Тези мостове сега се строят, някои ги рушат, ние ги строиме, нали? В такъв смисъл бих казал. Аз си мисля, че господин Малинов е много прав с неговата преценка, защото естественият ход на събитията беше духовните отношения да предходят политическите. България и Русия са много близки в духовно отношение, в православно отношение. Още повече Московската или Руската църква е много близка до нашата църква и мисля, че в момента Руската църква все повече и повече взема водещо място в православния свят. Така че, спазвайки доктрината за православието и духовния път, духовното сближение между двата народа. Идеята, пак подчертавам, за някои термини, които са чисто църковни и са неразбираеми за обществото, но са разбираеми в църковния клирк, за катехона, за такси, за симфонията. Всички тези неща дават тласък. Съборността. Точно така, съборността, да, точно така. Всички тези елементи дават тласък първо на духовните отношения, през призмата на които да минат именно политическите отношения. Така че това беше естествен акт. Аз мисля, че това беше много положителен знак, независимо от критиките, независимо от изказванията. И мисля, че тези отношения ще имат своето развитие в бъдеще. Положително развитие. Бих добавил нещо. Когато говорим за различните исторически интерпретации, примерно в Русия, условно, ако кажа, че има три исторически школи, едната твърди, че княгиня Олга е рускиня, другите две, че тя е българка. Нас ни предстои една конференция по този въпрос да направим в Русия и смятам, че, разбирате ли, в момента, в който излезе истината, че княгиня Олга е българка, какво ще е отношението към България? Предстои ни откриване на паметник над 12... Точно това ще да ви опитам, какви са инициативите на Национално движение Русофили, които предвиждат? Предстои да открием примерно два паметника. Единия в Казанлък, другия в Новочеркасск. Това е столицата на казаците до Ростов на Дон. Децата и казаците, когато се вървяли по българските населени деца, знаем, че има над 350-400 хиляди и турско население убито и над 350-400 българско население. Тези дечица, буквално аз споменах за казака, който прабаба му е закарана в кошница в Русия, нали? Тези казаци са взимали тези деца. След това се урежда с договор. Повечето, над 90% от тези хора се връщат в България вече като учени хора и са част от изграждането на българската държавност. И на този акт, на велик духовен акт, в който, пак казвам, имало и турчета, и българчета, дечица, кръгли сирачета, над 12 000, преди две седмици излезе научния доклад, аз даже исках с този научен доклад да участвам на тази кръгла маса, но просто не остана време от политиците. Именно за да докажат цифри, че са над 12 до 15 хиляди са според изчисленията, които са децата, които са били кръглите сираци, закарани в Русия. Вчера ми докладваха от движението, че над 40 страници отчета, който готвиме само за последните 6 месеца на работата на движението. Така че, ако тръгна да ви го разказвам, просто мисля, че трябва да имам отделно предаване. Добре, благодаря ви за това, господин. Желая успех на Национално движение Русофили. Наистина, най-вече желая успех в борбата именно за сближаване на българския и руски народ. Да, и аз бих отправил един апел лично към вашите зрители. Много често не се поддават на внушенията, на чиста манипулация и смесването на термини.
на понятие като социално-икономическо, защото всичко се манипулира с една единствена цел, да се услужат дадени интереси. Не трябва да си подменяме историята, защото тя ни е най-ценното оръжие в момента за запазване на нашата нация. Война на интерпретациите наблюдаваме в момента. Да. Говорим тук за нация, за империя и така нататък. Така, благодаря ви. Благодаря ви още веднъж за гостуването. Ние, драги зрители, преминаваме към следващата тема. Генералният консул в Одрин, драги зрители, Васил Вълчев отмени празничната културна програма по случай освобождението на България от турско робство. В репортажите на турските телевизии се вижда, че Вълчев поднася съболезнования на роднините на жертвите, които Турция дава в сирийския град Африн и приканва присъстващите към едноминутно мълчание. Голям брой жертви бяха дадени от турска страна при операцията в Северна Сирия в Африн. В тази връзка бих искал да изкажа искрени съболезнования към близките на жертвите. Скандално е, че българският дипломат поднася съболезнования на роднините на жертвите, които Турция дава в Африн при положение, че Анкара навлезе в Сирия в нарушение на устава на ОНЕ. От репортажите не става ясно дали е отдадена почет и нападналите на шипка турски войници, както се твърди в някои медийни публикации. Външно министерство е поискало обяснение от генералния консул в Одрин Васил Вълчев относно решението му да отмени празничната културна програма на 3 март. Министерството на външните работи заявява, че не е съгласувало речта на генералния консул и отмяната на участието на танцовия състав. По отношение на боевете за шипка, Вълчев твърди, че е призвал единствено за почитане на паметта на загиналите наши сънародници. Телевизия Алфа ще продължи да следи скандала. Драги зрители, доктор Иван Димитров ще бъде обвинен за превишаване на пределите на неизбежна отбрана и за незаконно притежание на патроните на пистолета, с които е убит 38-годишният рецидивист Георги Джевизов, по-известен като Жоро Плъхан. Доктор Димитров бе освободен с мярка за неотклонение. Подписка. Според прокуратурата, изстрелите са произведени в двора на кооперацията, а не в жилището на доктор Димитров. Това заяви на брифинг Пловдив окръжния прокурор Румен Попов във връзка с убийството на 38-годишният Георги Джевизов. Магистратът подчерта, че след задържането на лекаря са извършени множество процесуално следствени действия, включително по получени експертизи и са разпитани над 15 свидетеля. Конкретният случай с пловдивския лекар отново поставя въпрос за разширяване на института на неизбежната отбрана. И то не само случай на нападение в дома ти или за нападение, заплащащо живота ти. Протестите от последните дни ясно показаха, че обществото очаква подобни промени в законодателството. Припомняме, че политическа партия Атака няколко пъти е предлагала подобни промени, но и до този момент без резултат. Драги зрители, основно предизвикателство за Европа е създаването на условия, в които да има повече предприемачи, тъй като благодарение на тях се създават нови предприятия, нови работни места, развиват се нови умения и пазари. Това заяви министърът на икономиката Емил Караниколов, който откри конференция за младежко предприемачество под надслов «Следва идеите си, стани предприемач», организиран от Министерството на икономиката и Генерална дирекция «Растеж» към Европейската комисия. Конференцията беше посветена на образованието по предприемачество, както и възможностите и перспективите за генериране на нови идеи и реализация на младите хора в Европа. Представени бяха най-успешните европейски програми, инструменти и добри практики за насърчаване и подкрепа, както и предизвикателствата пред младите предприемачи в Европейския съюз. По време на трите работни сесии участниците обсъдиха административното и информационно подпомагане за създаване на нови фирми, нуждата от улесняване, прехвърлянето и заздравяването на предприятия, застрашени от фалит, както и подкрепяща роля на предприемаческите организации, бизнес-ангелите и фондовете за рисков капитал, като неразделна част от предприемаческата екосистема. Министърът на икономиката изтъкна, че един от приоритетите на българското председателство е развитието на предприемачеството сред младите хора, тъй като има решаваща роля за поддържането на иновационни и конкурентноспособни икономики. Той разгледа и няколко основни насоки, в които е нужно да се продължи работата в бъдещите политики за подкрепа на младежкото предприемачество. Една от които е неуспехът като начин за трупане на опит. Повече от 40% от младежите в Европейския съюз предпочитат да са самостоятелно заети, отколкото да са наети като служители. Въпреки това, през 2016 година само 4,1% от тях успяват, а това е една трета от дела на всички самонаети на възраст между 15 и 64 години, заяви министърът на икономиката Караниколов. В програмата са включени над 27 български и чуждестранни лектори, които представиха най-актуалните данни, програми и инициативи.
Зрителна телевизия Алфа, компанията Купувач публично оповести, че в средата на тази седмица ще започват разговори с продавача за сделката за продажбата на ЕРП-то у нас ЧЕС. Те се надяват до края на тази седмица да бъдат финализирани. Това заяви пред журналисти в Народното събрание министърът на енергетиката в оставка Теменужка Петкова. Гинка Върбакова пое ангажимент да проведе разговори с продавача, тъй като сделката още не е финализирана. Всичко е в ръцете на купувача, коментира още Теменужка Петкова. От страна на българската компания беше изразена воля да се даде възможност на държавата да влезе в тази сделка, така че тя да има контролно участие. От тук нататък всичко зависи от продавача, посочи още министърът на енергетиката. БСП, драг зрители, се заиграва със страховете на хората за пореден път. Това заявиха депутати на ГЕРБ на пресконференция в Народното събрание. Поводът за коментара бяха изказванията на социалистите, че с промяна на собственика на ЧЕС ще бъде повишена цената на електроенергията на 3 милиона българи. Народният представител от ГЕРБ Александър Иванов заяви, че БСП насажда изкуствено напрежение и продължава да се заиграва с страховете на хората за пореден път. Такива искания ще бъдат разгледани от Държавна комисия за енергийно водно регулиране, ще се извърват съответната процедура и ще бъде получен отговор. Такива искания, както казах, са регулярни, на всеки 6 месеца се входират. Поредно заиграване с страховете на хората. Нали не си давате сметката, че който иде собственик на ЧЕС, утре ще дойде, ще дръпне шалтера на 3 милиона абоната на ЧЕС. Абсолютна лъжа и манипулация с общественото мнение. Аз искам само да уверя българските потребители да бъдат спокойни. Държавата с всички възможни средства, ще се противопостави на всяко самоволно искане за вдигане на цената. С всички законни възможни средства. Второ, електроразпределителните дружества не влияят върху цената пряко. Те влияят косвено с своите такса пренос и такса разпределени. Всъщност цената на тока се определя от АЕЦ Козлодуй, от ТЕЦ Марица Изток 2 и от Националната електрическа компания, които са със собственик и принципал Министерството на енергетиката. Категорично няма да има вдигане цената на тока. За обстановката в Донбас, разследването на военни престъпления на украинската власт и реакцията на населението в Донецката народна република на реинтеграционния закон, прият от Върховната рада, в следващите минути ще разкаже Иван Копил, член на Обществената комисия за събиране и регистриране на военни престъпления на украинските власти в Донбас. Иван Александрович, вы член общественной комиссии по сбору и фиксации военных преступлений украинской власти на Донбассе. Расскажите немного о деятельности комиссии и какие главные задачи. Смотрите, что такое комиссия по фиксации военных преступлений? Прежде всего, это неформальная организация. Члены этой организации – это простые общественники, простые общественные деятели, граждане Донбасса, граждане Украины, в общем-то, еще, собственно говоря, которым не все равно, что происходит на Донбассе, которые волнуют нарушение прав человека и война на Донбассе. Среди этих общественных деятелей есть специалисты в области права, есть специалисты в области криминалистики, журналисты и другие граждане, которые помогают нам совершать эту деятельность. Работа осуществляется, собственно говоря, с целью выявления и фиксации фактов совершения преступлений против человечества, военных преступлений и проведения их проверки и подготовки для передачи органам международной юрисдикции, прежде всего. Мы передаем материалы, собранные нами, прежде всего, в Европейский суд по правам человека и в Международный уголовный суд. Наша цель – добиться справедливости для людей, страдающих от войны здесь, на Донбассе, добиться защиты их прав и свобод. А какие ответы вы из европейских судов получаете? Получаете ли вообще? Получаем, безусловно, получаем, конечно. Что касается ЕСПЧ, то мы сейчас пока получаем только ответы о регистрации жалоб от пострадавших в ходе военных действий жителей Донбасса. Собственно говоря, стоит отметить, что обычное рассмотрение зарегистрированной жалобы начинается в этой инстанции не раньше, чем через 5-6 лет. Так что пока еще жалобы не были рассмотрены, пока мы еще ожидаем рассмотрения этих жалоб, но мы уже получили ответы о регистрации жалоб.
Но, однако мы надеемся на непредвзятое отношение судей к горю мирных граждан, пострадавших от действий вооруженных сил Украины. Однако стоит заметить, что Украина систематически не исполняет решения ЕСПЧ. Так, например, в октябре 2017 года Европейский суд по правам человека вынес беспрецедентное решение, удовлетворив более 12 тысяч однотипных исков государства Украины, объединив их в один кейс и приняв постановление об изъятии из реестра и передаче Комитету министров Совета Европы этих дел. Что касается невыполнения решений, все эти дела касаются невыполнения решений национальных судов в Украине и невыполнения решений ЕСПЧ. В суде, собственно, в Европейском суде по правам человека констатируют, что Украина систематически не выполняет решения судов и постоянно нарушает Конвенцию по правам человека. Также вот недавно, кстати, я нашел статистику по поданным искам в Европейский суд по правам человека непосредственно касаемо войны на Донбассе. Вот эта статистика была дана как раз вот судом, Европейским судом по правам человека. Я вот зачитаю. На рассмотрении суда находится 4226 индивидуальных жалоб, очевидно связанных с событием или боевыми действиями на востоке Украины. Из этих дел 257 подано против России, 2997 против Украины и еще 908 одновременно против Украины и России. То есть масштабы сравнительные понятны, да? Насколько больше дел идет именно против Украины. Что касается Международного уголовного суда, мы также получаем подтверждение от офиса прокурора Международного уголовного суда о принятии переданных нами материалов к изучению. Здесь также стоит заметить, что судебное производство по фактам военных преступлений начинается спустя годы, к сожалению, после окончания военного конфликта. То есть у нас конфликт военный даже еще не завершен. Понимаю. Иван Александрович, недавно комиссией были установлены виновники трагедии на Басея. Напомню нашим зрителям, что 22 января 2015 года украинские силовики обстреляли обстановку общественного транспорта в жилмассиве Басея Ленинского района Донецка. В результате обстрела погибли 8 человек, 26 получили ранения. В 2016 году на месте трагедии был установлен памятник. Что же тогда произошло? Из чего стреляли? Кто? Сразу после трагедии появилось множество различных версий, совершенно противоречивых. Большое количество версий отстрела, собственно говоря, создало так называемый белый шум в СМИ, из-за которого для многих до сих пор оставалось непонятным, что конкретно, как и почему, и кто произвел обстрел, собственно говоря, этих гражданских объектов города. Однако, я хочу заметить, что через год после события Генеральная прокуратура Донецкой Народной Республики 22 января 2016 года, это вот годовщина была как раз, опубликовала результаты своего расследования, согласно которым при обстреле рядом с остановочным комплексом по улице Кубина разорвался осколочно-фугасный снаряд калибром 203 мм, выпущенный из гаубичной самоходной установки 2С7 «Пион». Максимальная дальность полета такого снаряда составляет 37,4 километра. Мы как раз к очередной годовщине задались задачей выяснить, что же действительно там могло произойти. И при проведении нашего расследования мы пришли к выводу, что в районе между Гродовкой и Очеретино, это вот такие вот населенные пункты недалеко от Донецка, располагалась 43-я отдельная артиллерийская бригада большой мощности вооруженных сил Украины, в составе которой как раз и находились все существующие на Украине арт-установки «Пион». Исходя из установленного направления, северо-запад, собственно говоря, это направление как раз установили все, и ОБСЕ, и прокуратура наша, то есть в направлении как раз разногласий не было. Исходя из этого направления, мы пришли к выводу, что вот как раз именно с этих населенных пунктов был произведен этот обстрел. По выясненной нами информации, этим подразделением на тот момент мог командовать подполковник Анатолий Стуженко. Либо второй вариант, второй человек, который мог командовать, это Евгений Добрынин, полковник Евгений Добрынин. И кто-то из этих людей, вот, по нашему мнению, мог как раз отдать приказ о обстреле Донецка. В результате анализа открытых публикаций,
называется. Также нам был определен круг лиц из числа рядового и сержантского состава этой бригады, которые могли быть непосредственными исполнителями и либо свидетелями указанного обстрела. Мы полагаем, что использование орудия неизбирательного действия такого калибра является умышленным нанесением ударов по гражданскому населению как таковому, что в соответствии с пунктом 2Е и по пунктам И Римского устава Международного уголовного суда содержит как раз признаки военного преступления. И, ну, собственно говоря, вот эти вот лица, вот эти вот, прежде всего, командиры украинской армии обязательно должны понести наказание за совершенные им деяния. Спасибо. В январе Верховная Рада приняла закон о реинтеграции Донбасса. Скажите, пожалуйста, как население Донецкой Народной Республики отреагировало на это решение украинского парламента? Какие настроения, что ждать? Ну, настроения, собственно говоря, разные. Ну, собственно, их два вида настроений. Есть небольшая часть жителей Донецка, которые, в принципе, уже не воспринимают Украину как свое государство и отнеслись, соответственно, к этому равнодушно. Для них Украина уже давно чужое государство с враждебной идеологией. И то, что там происходит, уже вот данную категорию граждан не волнует. Однако хочу заметить, что все-таки большинство жителей ДНР относятся к этому закону, ну, мягко говоря, настороженно. Люди боятся за своих родственников, проживающих на территории подконтрольной ВСУ. И в недавно принятом законе как раз о деоккупации Донбасса содержится положение, позволяющее армии и спецслужбам беспрепятственно обыскивать дома и имущество мирных жителей. Ну, естественно, людей это беспокоит. То есть люди боятся эскалации очередного насилия, репрессий и так далее. И, ну, кроме того, многие считают, что закон послужит причиной эскалации военных действий. Люди уже привыкли, что после каждого скандального решения украинской власти происходит очередная попытка наступления со стороны ВСУ, приводящая, опять же, к новым жертвам среди мирных жителей. Никто этого не хочет, и все опасаются этого. Можно последний вопрос. Обстановка изменилась после принятия этого решения Рады? Обстановка в Донецке, например? Ну, собственно говоря, обстановка в Донецке, ну, чувствуется. Стрельба как была, так и есть. Сразу практически после принятия произошел инцидент на КПП Еленовка, то есть из автоматического оружия был обстрелян гражданский автобус, погиб один человек, еще один человек был ранен. И спустя еще несколько дней был серьезный инцидент в городе Докучаевск, это тоже недалеко от Донецка. Там пострадало 6 человек от обстрелов из минометов и пушек БТРов. Понятно. Спасибо вам за интересную беседу. Здравей, зрители на телевизия Алфа. Гост студиото на Добро утро, България. Кристиян Димитров от Националната младежка организация на партия Атака. Добро утро, Крис. Добро утро. И теб и на зрителите на Алфа. По няколко теми искам да те разходим много набързо в следващите минути. Първо, това, което се случва, е една от сериозната борба, всъщност, до известна степен може да кажем и победа на политическа партия Атака, именно изтеглянето на Истанбулската конвенция. Премиерът Бойко Борисов днес, драги зрители, ще внесе предложение за отмяна на решението на правителството за одобряване на Истанбулската конвенция и за изтеглянето от Народното събрание на предложението за нейната ратификация. Тоест, накратко, изтегля се от Народното събрание предложението за ратификация на Истанбулската конвенция. Ето, случи се, факт е, наистина е, благодарение на Обединени патриоти, благодарение на политическа партия Атака основно. Така какво е коментар? Тук можем да кажем, да благодарим, че се слушаха в гласа на разума, че макар и позакъсняло, все пак реагираха адекватно и това, което трябваше да се случи, се случи, а именно оттеглянето на тази конвенция, която доста пъти обяснихме защо е вредна. Цялото българско общество го разбра. Цялото общество всъщност, или поне в голямата си част, се обедини около това, че конвенцията няма как да бъде работеща и няма как да бъде приета в нашето общество. Това може само да ни радва, защото ние от години се съпротивляваме срещу това, което всъщност тази конвенция налага по същество. Защото много неща се изговориха, много манипулации се опитаха да бъдат направени по отношение на тази тема, но хората разпознаха лицемерието в самата конвенция, за което ние говорим от самото начало. Разпознаха това, че всъщност под един претекст се вкарва нещо, което е съвсем различно, нещо, което подменя ценностите на едно общество като нашето. И се съпротивлявахме успешно и всъщност се вижда, че под този натиск, под това, което партия Атака направи, Обединени патриоти като цяло, тази конвенция беше спряна.
В същото време по предложение на БСП като първа точка в Народното събрание депутатите ще разглеждат проект на решение за произвеждане на национален референдум по темата. Да, тук всъщност вече започва да влизаме в онази част на темата, за в която говорихме в предните седмици и тази опасност, за която говорихме и тази неясна цел всъщност на БСП, за която говорихме, тъй като след като успяхме да спрем тази конвенция да стане реалност. Да, Борисов е оттегля, вече факт е. Да, става факт, оттегля се предложението, Министерски съвет ще изтегли своето предложение, ще отмени своето гласуване. Сега, като че ли с това свое действие, те се опитват да наложат по някакъв начин конвенцията. Аз не мога да разбера това ли идеята, защото спира се това решение, изтегля се и след това продължаваме да искаме референдум. Тоест, зорлем се опитваме да се вкараме в темата и аз се чудя те да не искат да мине тази конвенция. Няма ли по-добра инициатива, с които да се изхарчат едни 30 милиона за един референдум? Да не се връщат в своята европейска позиция, защото да припомним само, че техните представители в Брюксел са зад, да не са надделели в Социалистическата партия. Да кажем, че това, разбира се, не е въпрос на тълкование, но наистина задавам този въпрос при положение, че стигаме до момента, в който конвенцията се оттегля. Още повече, що се отнася до референдум, ние сме казвали неведнъж, че такъв тип инструмент би трябвало да бъде използван по-широко. Тоест, ако има референдум, и защо вътре да няма по-широко похват на теми. Но пък БСП са гласували против и въздържал се нашите предложения относно референдумите. Точно до тази част ще стигнем, в която всъщност тези, които се опитвахме да правим референдумите, работещата механизъм и работеща заобщо като работеща структура за българската политическа реалност и общество, тогава БСП бяха против и въздържал се, или пък ги нямаше в зала, не веднъж и не само по тази тема те практикуват по този начин. Добре, тази хаотична политика на опозицията в днешното Народно събрание, как да я тълкуваме? Каква е основната цел всъщност на госпожа Нинова и крилото, което тя управлява? Ами всъщност това показва деструктивната роля на БСП, която... Винаги съм твърдял, че една опозиция би трябвало да бъде коректор на властта и ако по една или друг начин, ако някъде сбърка властта, да коригира, да поправя, да се върви напред. В случай обаче наблюдаваме наистина... Ролята на опозицията е да бъде полезна там, където да наваксва там, където всъщност управляващите грешат или да кажем допускат отделни грешки. Но се вижда, че тук ролята не е такава, не е на градивна опозиция, на такава. Какво означава, защото хората са чули сигурно един милион пъти думата градивна опозиция или деструктивна по телевизията, но всъщност най-вероятно истината е такава, че... А когато искаш да бъдеш опозиция и да предлагаш работещи неща за твоя народ, имаш тази възможност. Но това хаотично поведение, което даже е напротив, то се връща като бумеранг и е с обратен ефект, не положителен, а отрицателен, е резултат от действията на БСП през последните месеци. Днес безпарите ще излязат на протест пред Министерски съвет във връзка с идеята държавата да участва в закупуването и в сделката за едно от ЕРП-тата. Става въпрос за ЧЕЗ, сделка, която широко се коментираше през тези дни. Аз честно ти кажа, не можах да разбера какво точно искат БСП, ако ти знаеш, надявам се да обясниш както на мен, така и на нашите зрители. По време на пленум, БСП, на последния си пленум, казаха, че искат ЕРП-тата да бъдат държавни. В тях да има сериозно държавно преобладаващо участие. Представителите на БСП и Корнелия Нинова и техните съподвижници казват, че държавата трябва да бъде участник в енергийния сектор и конкретно в енергопреносната мрежа. През последните две седмици сме свидетели на сделка с едно от ЕРП-тата, драги зрители, в което, благодарение отново пак на партия Атака, и премиера се слуша всъщност нашите думи, по-конкретно думите на Сидоров, държавата да има коригираща и сериозна квота. Конкретно, сега имаме възможност да придобиеме такава квота в ЧЕС от 34% и ние можем да го направим. Финансовия министър каза, че има пари и че може да се направи. Такът преговори и е напълно възможно да се стигне до момента, в който държавата наистина ще има сериозно участие в ЕРП-то и ще си влезе в позицията. И сега БСП излиза на протест срещу участието на държавата в ЧЕС и да не бъде, нали, държавата да е извън тази сделка и да няма участие в ЧЕС. Какво се случва, моля ти се, ако ти имаш някаква информация? Тази тема се прелива по един особен начин в една особена част с предната. Ето, говорим сега за конвенцията, която днес ще бъде оттеглена от Министерски съвет, защото така или иначе в Народното събрание няма изобщо да влиза. И БСП искат референдум. Сега говорим за едно връщане, за една крачка в правилната посока, т.е. да може държавата да бъде реален участник и да има коригираща акция в ЕРП. Златната акция. Да, която всъщност е изключително решаваща. Т.е. държавата отново да бъде там, където е мястото. И сега имаме протест.
това пък просто правя аналог между двете неща. Например, нямахме протест от тяхна страна, да кажем, през 2004 година. Да, назад във времето, но тогава, когато се продаваха РП-тата политически, те тогава, защото историята при тях е малко по-оплетена, не само този момент сега. Напротив, когато се продаваха РП-тата, тогава те поемаха предизборни ангажименти, че ще преразгледат сделката, ще отменят, ако се налага, ще предприемат действия, които всъщност да променят този ход на действията тогава. 2005 година идват на власт в тройна коалиция, БСП, НДСВ и ДПС. Тогава Атака беше най-яростната опозиция в Народното събрание, пък и извън нея, защото това нямаше. Само, че този факт не знам колко хора си го спомня. Тогава ние се борехме срещу. Тогава лидера на Атака се бореше срещу тройната коалиция. Правихме митинги почти постоянно, говорехме срещу тяхната политика, аргументирахме си, бяхме алтернатива на тяхната политика, предлагахме обратното на това, което те правеха. А те какво правеха? Обещаваха да се занимаят с сделката с ЧЕС. Не го направиха. Напротив, приватизираха още колкото можаха, довършиха процеса, който бяха започнали. Сега, когато има вероятност, реална възможност, управляващите се слушаха отново в гласа на разума и има реалната възможност да си върнем част от ЕРП-тата в български ръце, реакцията е протест пред Министерски съвет. Значи тази позиция, тук вече може да се обясни само по един единствен начин, защото чисто идеологически не може да се обясни. Като последователност такава няма. Единствената последователност е в това, че през целия процес се затвърждава реалността, т.е. ЕРП-тата да бъдат в чужди ръце. Това е единственото, което БСП прави през годините и го гарантира. Сега, в момента, когато имаме обратната възможност, те отново застават на обратната позиция и казват, не, ние ще протестираме. Вчера излиза представител на БСП и казва, новия собственик на ЧЕС ще дигне цената на тока на 3 милиона потребители. Те спекулират, те плашат. Това е, също е спекулация, това е лъжа, защото първо ЧЕС не може да дига цената еднолично, има механизъм, по който това се случва. Който и там трябва да се направят сериозни промени, но все пак не става така, както... Не става по този начин. Ние сме предложили промени в КЕВР, които имат решаваща роля по отношение на този процес. Да оставим обаче темата в изключително експертната част на експертите, защото дет се казва да не рискуваме да заблудим някой. Не, в чисто политическия план коментираме. Това е... Да, в чисто политическия план обаче си личи, че тук се разчита на манипулация, на лъжа и тук аз веднага се чудя обаче каква е крайната цел. Когато ти манипулираш гражданите по този начин, когато ти се опитваш всъщност да действаш деструктивно, крайната цел каква е? Да останат ЕРП-тата в чужди ръце. Да няма държавата контрол на този процес и да бъдем някакви странични наблюдатели, които не участваме в изобщо. Това ли е целта? Явно е това целта, защото те протестират срещу това нещо. Абсолютно ще го нарека диверсия. И мисля, че е най-точният израз, защото това е точно това поведение е точно такова. Аз обаче мисля, че този начин на политическа реализация не е полезна за българския народ. Защото за българския народ е полезно държавата да има участие в ЕРП-тата. Нещо, за което говорим от изключително много години. Полезно е, даже е задължително е въпрос на национална сигурност, а не обратното. Да. Обратното да е в чужди държавни ръце е лошо. Не само в енергопреносната мрежа и в много други отрасли и сектори, разбира се. Но, добре. По една друга тема, също актуална през последните няколко дни, драги зрители на телевизия Алфа, коментирахме през първите два дена от седмицата случаят с доктор Димитров, случаят с Поди. Вчера на извънреден брифинг в окръжната прокуратура се изнесоха и вече по основните доказателства и яснота около това, което наистина се е случило и това, което твърдят от прокуратурата. Разбира се, поради една или друга причина, често да ви кажа, не се изненадвам, но информацията, която беше изнесена в медиите, се разминава коренно с това, което беше изнесено на брифинга на прокуратурата. Така или иначе, без значение какво се е случило, това е един процес, който ще го наблюдаваме в следващите месеци. Ще следим, разбира се, всеки един детайл от него. Но покрай всичко това и масовите протести, които от регионални станаха национални, защото протести се проведоха освен в Пловдив, в Стара Загора, във Варна и в град София. Всички тези протести имаха един основен акцент, имаха едно основно предложение и искане към властта в държавата, именно за промяна в наказателния кодекс в тази му част, която се касае относно неизбежната самоотбрана и ясно дефинирано законодателство, което да позволява на човека да защитава както живота си, така и имуществото си, когато в неговия дом съответно, в неговия имот, трябва да бъде по-конкретен.
навлезе, както в случая става въпрос, Жоро Пъха, който почина човека, беше убит, рецидивист с 9 присъди и така нататък. Човек да може да се защити живота си, да може да защити имуществото си, без след това да бъде съден и прочее, прочее. Всъщност, ние много говорихме по тази тема, но нека да припомним на нашите зрители, не си я измисляме от днес тази тема. Отдавна сме говорили, отдавна сме повдигали този въпрос. Да, точно от това исках да кажа, че за пореден път ще се наложи да отбележим колко пъти и кога през времето и колко отдавна се занимаваме и лидера на Атака Волен Сидеров се занимава и пише по тази тема и говори. Това, което някой всъщност нарича тема, за нас е кауза. И затова се налага да го повтаряме колко пъти през времето ние сме водили битка за това. Защото още от 2005 година, откакто Атака е на политическата сцена, и преди това, както изобщо лидера на Атака Волен Сидеров в общественото пространство, ние се опитваме да създадем дебат по темата. През годините се говори изключително много за това колко е важно да бъде разбрано, че защитата на живота и неприкосновеността на собствеността са една голяма основа, от която трябва да започне изграждането на нормално общество. Тоест, пък нашите вече фактически действия през годините може да се върнем и на 2011 година, след поредната огромна провокация към българския народ и общество. Когато написахме 20 предложения, които бяха внесени в Народното събрание, които касаеха всеки един аспект на темата, защото те бяха малко с по-широко обхват. Да, тогава говорихме за битовата престъпност, но това е част от... Това е част от целият този процес. Първо, второ, още след което през 2013 година пък писахме предложения, които касаят неизбежната самоотбрана, доброволческите отряди и изобщо възможностите за самоорганизация и самозащита на живота. Защото ситуацията е изключително достигнала вече изключително критични размери. Тук имаме конкретен случай, който възбужда темата и я слага отново на дневен ред, но пак казвам това, за което за едния тема за нас е кауза. И не от вчера, не от днес. Тя има своята аргументация и сме понасили щети през годините за това, което вярваме, това, което отстояваме. Защото когато излизаме и говорим, особено пък представете си, сега сме 2018 година и света изглежда по един начин, но да си спомним само преди 10 години, когато и малко повече, 15 години назад да се върнем, когато лидера на Атака още преди да създаде, говореше по тези теми, как се опитаха да неглижират, как се опитваха да омаловажават темата. Не, залепиха ни веднага етикетите, веднага ни очерниха. Етикетите, разбира се. Но... Да, всичко това в последователност. Обаче, какъв е резултата от всичко това, че бяха тези проблеми се държаха с тях, сякаш ги нямаше. И казионните медии, и управляващи, и опозиция. Изобщо цялата, ще кажа политическа, но тя не е само политическа класа. Как се държаше, когато ние предлагахме тези неща? Сякаш това не е сериозен проблем, сякаш не е тема. Напротив, вижда се, че циклично вече или пък абсолютно постоянно има едно огромно напрежение, което трябва да бъде да потърси своето справедливо решение, защото отговор е в справедливостта. Ние не говорим нито за насилие, нито за репресии, нито за потъпкване на права, нито за закони, които работят срещу конкретни отделни части на обществото. Законите работят поначало за цялото общество и целия народ. Да, съответно, всички сме равни пред закона. Съответно, това правило ще важи за всеки един българин, за всеки един български гражданин. Да. Така че не мисля, че тук може да се спекулира. Аз не смятам, че българите сме нация от убийци, които единственото нещо, което ни спира е бариера пред нас да извършваме отделен вид престъпления, е закон. Аз смятам, че в българина има морал и българина знае каква е цената на живота и това е нещото, което основно гарантира морала ни. Но имаме нужда от законодателство, което да го и защитава адекватно. Да. Кристиан Димитров, Национална младежка организация на партия Атака. Драги зрители, това бе всичко за днешното издание на Добро утро, България. Пишете ни винаги на sutrinet@alfatv.bg. Винаги може да ни намерите на страницата ни в Facebook Добро утро, България. От мен от целият екип. Приятен и спокоен ден.